Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя яйца с доматен сос. Ето и необходимите продукти. 5 яйца, една глава лук, нарязан на тънки полумесеци, една чушка червена, нарязана на жулиени, 3 скелетки чесън, нарязан на ситно, половин връзка магданоз, нарязан на ситно, 400 грама домати от консерва, сол, Черен пипер, чубрица, 200 мл вода и олио. Започваме с приготвянето на рецептата. В предварително загрят тиган сипваме олио, добавяме лукът, чушката и чесъна. Разбъркваме и запържваме за няколко минути, докато започнат да омекват зеленчуците. Няколко минути по-късно. Към омекналите зеленчуци добавяме доматите, разбъркваме и запържваме за една-две минути. Две минути по-късно добавяме водата, овкусяваме с сол, черен пипер, чубрица и нарязания наситно магданоз, като се оставяме малко да поръсим накрая. Разбъркваме. И оставяме соса да къкри на слаб огън 5-6 минути. 5 минути по-късно добавяме яйцата в тигана. Слагаме капак и оставам ястието да се готви 5-6 минути на слаб огън. Няколко минути по-късно. Ето вижте как изглеждат яйцата. Вече са почти готови. Изключваме котлона поръсваме с останалия магданоз и нашето бързо и вкусно ястие е напълно готово. Време е да сложим една порция от тези прекрасни яйца. Ето вище, Красота. Ароматни, бързи, вкусни. Изглеждат невероятно. Голяма вкусотия! Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре, така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!